голям ден, който сме чакали повече от 20 години. Полагали сме усилия, пряко работим повече от 5 години, откакто имаме разрешение на Общински съвет Русе за издигането на паметника. И в края на края ще стигаме до първата копка, благодарение на усилията на много русенци, благодарение на спомоществователството, както на физически лица, така и на много фирми, на много деца, училища се включиха в кампанията. Така че аз съм удовлетворен, защото на практика при изграждането на този паметник навсякъде чукахме на отворена врата. Имаме на практика събрани средствата необходими за изграждането му и се поставяме за цел, почвайки днес от деня на трагичната гибел на Апостола до рождения му ден, да го изградим и русенци да имат своя Левски.